Здравейте, тук сме Funteam BG. Това ще са нашите нови поредици на нашия survival в Village. Този клип отново ще е около 10 минути, 9 някъде там. В този сервер може пак да ни изгрефат къщата и пак да се откажем да играеме. Затова ако може да ни предложите някой сервер. Доколкото знам, този сервер е много хубав, доколкото разбрах, защото много ефтино се продаха диаманти. Да си направим първо настройките, за да не се вижда чата. Ти знаеш какво стана? Аз вече имам фрапс. Обаче има един проблем. Добре. Не знам как се снима с него. Ако... Михак, много ще е хубаво, ако снимаме на късо. Не забеляза ли, че на всички такива... На късо. Да. Много яко, защото изглежда. Добре, сега взимаме дърво, за да може аз да се нанеса в вилиджът на Михака. Едно още двама негови приятели, които вече не играят Майнкрафт. Тук трябва правя малко тацъка, защото... Отдавна не бях играл Майнкрафт. А пък аз съм малко болен. На тебе ти е кеф. Не много. Много ще се кефи. Знаеш ли, че имаме статив за това? За какво? За отваря ли? Да. Била. Имаме и някакви кактуси мизерни тук. Мизерни. Знаеш ли, че имахме моркови картофи, обаче... Някакъв пич се направи кефа тук и взе всичко. Имам 50 необработено дърво и почвам да се строя къщата. Знаеш ли какво чух от една пияница, като искаше да взема ракия от нас? Да сте живи и здрави, като дойни крави или там ходиш. Ти знаеш ли, че с Соня, мой приятел, по-нататък има един такъв пясъчен баям? Не. И намерихме самца вдолу. Така лекичко го грифнахме. Стремя се да направиш като къщите в Village модела им. Аз искам да направя един вид къща. Добре. Кища. Виждате ли тази кула горе с многото стъкла? Аз направих. Да знаеш, че я погледнах, затова би трябвало да се видяли. Добре. Аз много обичам да се правя коридорчета. Може? Чакай само, че това коридорче ми се струва много малко. Ще го направя от две блокчета. Как се правиха тези верижните неща, бе? Не знам. Някаква много сложна рецепта. Аз четах, че е със слоган, ама нещо не става. Какъв слоган не помниш? Сега ще направя нещо много, ама изумително тъпо. Няма да е много за теб. Щях да се направя диамантите на такова бутика. Но няма да я направя, защото ще бъде пирон. Мечка от пирон ли? После знаеш как буди. Между другото, миналата година съм на болът на пирон. Не питай какво стана. Тръпа ли? Fuck this shit. Гадно, Попъти. Може ли малко глас? Колко малко? Колкото за прозорците ми. Да еси.
в моята къща. Още не е къща. Вече е къща. Официално сложих последното блокче. Така. Взимай може ти в къщата си. Добре, чакай сам да разширя коридорчето. Ако искаш, живей в тази къща. Ще живеем всичките къщи. Добре. Значи ще имаме много къщи. Ти с къде виждаш ли? Да, бе. С кой текстчер пак играеш? Никакъв. Защо пишеш коментари за Бога, се чудя? Не знам. Ти си фен. Не съвсем. Да. Половината твоя част си фен на себе си. Другата половина си налита лайн. Много ясно. Всеки знае, че да е върху. Я гледах му един клип на Zombie Island, май беше. Dead Island, той е А, да, Dead Island, същото. Много да е игричка. Особено, що ме играе тъл. И аз съм игра. И какво? Сам тъпото е, както той каза, дори, че сам меле лепа не можеш да ползваш. Да. Всъщност по-нататък имаме пистолети, глупости, обаче много по-нататък. И колко е сложно да направиш една глупава ферма е... Но форта е на мен, ако искаш тази работа. Защото знаеш, че аз съм обикновенно по фермите. Добре. И хора, аз съм много прецакан, защото имам фрапса, обаче не мога да снимам с него. Не е за... Не е за тъпи хора. Но той аз не че съм тъп или нещо. Добре, не е за хора, които не знаят как се снима с фрапс. Добре. Не, баща ми не знае. Баща да не знае. Великият. Много е велик. Хора, баща ми е превъртал сигурно вече 10 пъти стана Dead Space 2, 5 пъти е превъртал Dead Space 3 и около 8 пъти е превъртал Dead Space 1. Хайде де, пак моя баща играе карти. Да бе, в форти. Също е превъртал и Silent Hill, само дето него кефи много Minecraft. Трябва да го заребиш. Днеска Да, чакай малко, за един ден се разви толкова много, че направо. Мишо. Да, Обаче днеска учихме по биология, деца води. Учихме за размножаването при животните. И пускаше госпожата как се размножават охлюви. И един мартиниламе човек. Само вика, нещо стана дума за яйцеклетки и оня вика: госпожо, вие жените не сте ли всеки месец в цикъл? И той вече аз пък аз. И тя причерняе. Случайно така да те питам да имаш някакво гравелче. Не, хвърлих го в мината. Какво? Не знам. Аз викам този вилиж да си го удължим и така за кефче. Не. Добре, алармата ми звънна. Приключваме първи епизод на нашия Survival. Веднага ще почнем втори.